Щом не е твоя, дай да лучи към. Пускай втората, или? Готово. Втората мисия. Готово. Ама не го пусна. Той може да си го махне сам в базата. Готово. Това що ми се вива? А вашето завива. Но ще го хване. Бутни е да не го бутите. 10 секунди. Ще правите ли още нещо? Не. Старт. Е да, ти къде на криво го сложи. Давайте от начало, имате време. Това последния. 50 секунди. Това последния. И... Можно ли снимать? Да.